Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп е предложил на съветниците си да проучат въпроса за морска блокада на Венецуела, съобщава спутник по информация на информационния портал Axios. Тръмп е предложил да бъдат разположени военни кораби на Съединените щати по крайбрежието на латиноамериканската страна, които да попречат на вноса на продукти по море. Медията съобщава, че Министерството на отбраната е отхвърлило идеята с мотива, че тя е неосъществима от правна гледна точка и би предполагала много усилия от страна на военноморските сили на САЩ. Пентагонът не сериозно предложението на Тръмп, тъй като не сметна идеята за особено практична, пише Аксиос. Припомняме, този месец Тръмп заяви, че обмисля възможността да блокира Венецуела, но не разкри повече подробности. За подобна блокада обаче биха били необходими повече средства от тези, с които разполагат военноморските сили на Съединените щати, посочва Аксиос. Медията пише и че служители от Белия дом са уверили, че Тръмп няма да изпраща сухопътни войски в региона.